Няма да достигнат нито сили, нито храна да описвам, както започнах. Трябва кратко. На вечерята на съда ме оковаха във вериги, та в подземните килии на Метоха, дето запираха полудели монаси и крадци на черковно имущество. Там бяха и нашите, и Босота, попряко от тъпчи кръст. Той и ученикът му Стефан проповядваха масилианската ерес. Вътре мрак, воня и смрад. А Калеко и Босота се счепкали, кое учение повяр. Единият вика, нема ми людите с избавление, защото развеселяваш сатаната и спомагаш за по-голямо човеко изтребление. Ако премахнеш владиката и болярина, дявола ще се загнезди попа и потрока. А другият като изхромел. Содомски сводници, хусари и кръци, на мамона служите, в разврат на тиня тънете и за мъдреци се смятате. Сбиха се, задранчаха веригите. Самият сатана се смееше с железен смях. Като мина и боят, налягахме да спим на пресенясалата земя. Всеки се върти, пъшка, умът се бори с утрешния съд, душата го утешава с надежди за друг живот. Внушавах си, предай се на безумието, че то е и в твоите превъплъщения. Кой си? Поетът или еретикът и убиецът? Безумието е най-достоверно, понеже е безсмислено. Но не излизаше от ума ми Евтими. Тъгувах по някогашния Еню, както е лен тъгува над пресъхнели извор в жарък ден. И като лежах и оковите студенеха по снагата ми, просъница и унес слушах въздишки и вълнувания. Някой ме заговори, както преди, когато заспивах върху пода на манастирската килия. Ти си Бога, когото търсиш. Не си ли разбрал, че няма закон вън от твоята воля да те предпази от злото в тебе, освен закона, който ти сам ще си наложиш? В тебе е светецът и убиецът, горният и долният свят. Кого ще предпочетеш? Само в този избор ти си свободен. А който се натовари със сладостното бреме на дълг и закон, не търси вече свобода. Тя се освободила от себе си. Никой не иска нещо, което не му е нужно. Седни на твой престол. Увенчай се със своя слава. Алилуя, вярвай и слави само твоя Бог, без син и без черква. Забрави ли, че той ти донасеше най-чистите радости, когато ти не беше станал Искариот и ти откриваше сладките тайни? Ти го смяташе общ за всички, но той е само твой, понеже всеки го вижда според себеустроението си. Нали заради него напусна родители и покри лицето си с черния параман? И за кого, ако не за него, съчинителствува да възпееш творенията му? Той във всички времена, макар да носи имена на много богове. Такива горди мисли ми се внушаваха и си рекох. Това е гласът на заключената истина, която охулвах. Величественият порядък на мирозданието пак ме осени. Ето човешката участ на тая земя. И колкото радостна, толкова и страшна е тя. Тук са изворите на вярата, красотата, художеството и боговете, венците, с които човекът се е окичил и отделил от тварите. Само чистотата на духа съзират целеустроението на света зад противоречията. Радостна сила ме разтърси, душевна бодрост. Поиска ми се да рипна и всякакъв страх пред се да изчезна. Спомних си моите разсъждения в манастира, че трябва да се спасявам с оная истина, която само сърцето знае. С други очи погледнах заровени в трапа на нашето лозе, пък себе си, като безумец, що върви през житници и плодни градини, а бере умайно били измийски хурки. Но дяволът, дето мижи като котарак над поганеци, се преструва, че не го вижда, като не остави да се порадвам на нови надежди за спасение, засече полета на духа, както стрела прекъсва полета на птица. Теофиле, казва, не са ли предсмъртни тия твои мисли?
Дали немощният ти ум не се самооблащава? Нима забрави таворската? Хубаво знаеш, че утре, ако не ти отсекат главата, ще ти отрежат езика. И кой ти ги нашепва? Ами, ако са пак аз, както тогава в Болярската черква. Какъв е той химн за целеустроението? Щом сам създаваш закон за себе си, какво общо има той с мирозданието, чието устройство не познаваш? Не разбираш ли, че щом се слагаш на свой престол, какъв си Бог и величествен порядък на Вселената? И кой пръв поиска да постави престола си над облаците и да стане подобен на Вишния? Не съм ли аз? Скочих на нозе от мъка и горест, сякаш душата ми приживе влезе в гиената огнена и си припомних думите на архистратега Михаил, дето ги казва на Богородица от пъкъла. Който се затвори в тая тъмница, Бог не си спомня за него. И ми се стори, че нададох вик, като вопъл, дорде премина мъката. Тогава видях копието на един от стражите вън опряно в желязната решетка на прозореца, натъркалените като черни снопи еретици, мъже силни, но безумни, които утре по-безумни щяха да съдят. Възвърна се без съд, да викнах на себе си. Ах си повален нещастнико! Утре сатаната ще бъде твоя лукатин и ще се присмее на съдниците, глупци като тебе. Дано те посекат, да не се мъчиш в земния ад. Дойде дъждовно утро и чухме как затворените в тъмницата евреи запяха Давидови псалми. Пристигна кастрофилаксът с войници, прегледаха здраво ли са заключили веригите ни. Забуха ни боси, навлякоха ни вретища и заповядаха да се строим в двора. А зад оградата чакаха жителите на Търновград, току-що излезли от черквите, понеже денят беше неделя, и щом се показахме на улицата, клепала и кампани забиха на умряло. Тълпата взе да ни замеря с камъни и да хвърля пепел по главите ни. При тържището се сбрахме с жените, и те, боси и оплюти, и те закриват лицата си с лакти. И като гледах как някои се препъват в дългите вретища, как се клатушкат и гънат черните еретически редици, а край тях подобно псета, що лаят пътници, потичват, плюят и ругаят на старвени попчета и болярски отрепки, залюлях оковите си като кандилница, кога се пее тропар над мъртвец, и възкликнах в себе си. Не е много умен дяволът, но човекът е глупав. Да се чудиш колко е слаб разумът му. Поведоха ни към северната врата на Царевград и се разбра, че ще ни съдят в палата. Зад вратата нагоре към палата мало и голямо се натрупало на гроздове в тесните улици, от прозорци и врати се надвесили стари и млади, от кулите и крепостната заничат войници, си кучета долу лаят на поразие и орляци врани грачат. В сивото дъждовно небе тържествено кръжат рошави орли. Знаят, че щом людите се вълнуват, очаква ги пир. Между глъчката извън на железата чувах как мама изплакваше. Съседки утешаваха и обещаваха да стои мирно. Тя ме викаше по име и моляше да се покая. Пък аз поздравявах познати да гледам как свеждат глави и се крият зад гърбовете на другите. Спряха ни под крепостната стена на палата. Болярски жени, граждани, монаси чакаха пред двукрилата врата, обкована за желязо. По едно време вратата се разтвори. Пуснаха да влязат болярките и някои други, но майка ми не пуснаха да ми олегна. Излезе под дякон със свитък, извика имената на босота и следовниците. Не ги видяхме до деня на позорището. Осъдените извеждаха през другата врата към тъмницата. Дойде и нашият ред. Влязохме в двора. Там царски служители чернокапци притичваха насам натам. В тронната ни вкараха от задната врата.
всеки го от нас водеха по двама яки дядци. Поради мрачния ден запалили лампади и по мозайчните образи от плясъци като в черква миришеше на изгорял восък, на ливанто и топло човешкия дъх. Дъното на трон Иван Александър застарял, но още румен, цял в пурпур, държи кълбото и кръста. До него цар Иван Шишман и той в престол. Над двамата изписан двуглав орел на стената. Отляво патриархът Теодоси, архиереи, епископи са жезли, с мантии. Ще речеш, зато тъкана шевица опасала стената до черното духовенство. Пак то стърчи като черна гора и потраква с бройниците. Нашите от лаврата, Сава, Тимотей, Кир, Диониси, в средата. Светият седнал в началото на тая гора, до него Евтини. Поклоних им се, но на моя поздрав отвърна само Евтини. Сполайте, велите човеколюбче. Макар и Юда да бях, кланям ти се и те люби грешната ми душа. Твоят поздрав, що не заслужавах, възпламени духа ми, измъчен от сатаната. Дано си разбрал, че не с моите съдници искат да споря, но с тебе и моята дързост бе откровение пред тебе. Отясно на техни царства, велики боляри, военачалници, там и черноглав си реши брадата и се надува. В средата маси с червени покривки и писари с пачи пера като псета, настанени в столици. На средната маса разпяти и пред него, сякаш кърваво сърце, венецианско кандило гори. Първи изправиха на съд Калеко. Излезе висок еродиакон и го попита, признава ли заблужденията си. Припомни му, че няма непростим грях, стига да се разкая като блудницата, като разбойника на кръста, братски искали да му помогнат и прочее. Падни пред всемилостиви и пред светата му майка, отречи се трикратно от сатаната и ще бъдеш отново приет в лоното на единната свята съборна църква. И слушах Калеко Иродиакона, в кървавата светлина на венецианското кандило се открои голямата му оплюта глава и сумтя и рече: от чие име ме съдите? От името на Саваот или от името на брата му? Ако е от името на единния, присъдата ще бъде несправедлива, защото не може да бъде виновен слугата, който изпълнява заповеди на двама различни господари. Ако речете, че съдите от името на двамата, съд не може да има, понеже те са в противоречие. Отихна православният събор, че и бройниците не се чуваха. Някои закашляха, но то трая миг-два. И както вятър обгонва висока трева, така се разлюляха духовници и велможи и глух ропот мина по редиците им. А по лицето на благоверния самодържец се развя усмивка от любопитство. Гласът на Иродиакона проехтя като трава в битка. Лукави рабе! Съдим те от името на единната свята съборна църква, що е тяло Христово. На нея е дадена власт да свързва и развързва, да упрощава и задържа греховете. Калеко тръсна пепелта от вратището, издранча с оковите и посочи царя. Ако казваш истина, защо са тук царски съдници? Питам, за какво ме съдите? За грях или за бунт? За кражба или за блуд? За грях съди Бог, за кражба и бунт цар. Ако е за кражба, как ще ме съдите вие, дето сте заграбили богатство и власт? Крадци, крадец не могат да съдят. Ако е за бунт, казва, бунт не е имало. Ние сме покорни и на цара, и на Господа, и на брата. Пък ако речете, съдим те за блуд, кой от вас не е блудствал на дело или с помишление?
Негово царство разтрогна брака си с влахинята заради хубавата еврейка и църквата от добри. Как ще съди тя за същото подариците му? Зашумяха, затропаха по лицата усмивки, а самодържатът се престори, че нищо не е чул. Стана Хартофилаксът и се провикна. Ваши царства и богоносни отци, самият Сатана е взел образи на този еретик. Богопротивният му език сам изрече присъдата си. Защо трябва православният събор да слуша повече беззаконника? Разнесоха се одобрителни гласове, ала Иван Александър стори знак да оставят Калеко да говори и това се изтълкува като мъдрост, еретикът сам да се изобличи до край. Но и без позволение Калеко не възнамеряваше да млъква. За каква, казва, единна църква говорите? Тук, казва, едни от вас отричат, че човек може да види Господа, други не отричат. Едни го търсят на горния, други на долния свят и казват, че и двата свята били сътворени от Бог. Ако е тъй, откъде се е пръкнал дяволът? Щом, казва, не сме създадени от двамата, защо даже когато се молим, мисълта ни се отклонява към плътски желания и светски грижи? Съдили сте били от името на църквата, на която била дадена власт да опрощава и задържа греховете. Но църкви, казва, различни и папи и патриарси различни. Пък българската е най-разцепена от пъпосмотрители, автокефални и покорни на гръцкия патрика. Никому, казва, не е дадено от Божие име нито да съди, нито да свързва, нито да развързва, защото всички сме двугласни слуги на двамата ни създатели, които са във вечна борба помежду си. Измъчаха се писарите да записват с пачите пера. Стана душно, ала никому не идваше на ум да отвори тесните стъклописани прозорци. Погледнах към Евтини. Стоеше замислен. Светият беше хванал рядката си брадица. Потлъщяха болярските лица, а нашият просветен самодържец се забавляваше с еротическия език, макар че утре щеше да заповяда да го отрежат. Господи, що за творение е Твоето подобие? Защо го мъчиш, като се криеш от него, пък си го внушил виша потребност да те търси, да се измисля всякакви кумири и кръв се лее, и смърт коси подобието ти? От страст за истина безумен става човекът, готов за най-люти мъки. С тях се гордее и слави, най-различно те нарича. Заради тебе брата си препива и сам на кръст се разпъва. В бяс се превръща заблудата и полита към самоунищожение измъчения човек. Такъв час бе настанал за Теодосий, Калеко и за мен, макар че постъпих пред съда другояче. Най-сетне дядците издърпаха назад Калеко. Пък той, разтреперан, чорл, с побелели устни, които още мълвяха, и с невиждащи очи, бореше се и не искаше да върви. Накрая, като го поведоха към предверието, дето трябваше да чака присъдата, обърна се да извика: «Велика и вечна е силата ти, Сатана! Но твоят раб не е покорен на слугите ти, а натема на фарисеите!» Въведоха в тронната съботнички да свидетелствуват, а те, разслабени духом от затвора и от срам, че позорът им излиза наяве, нахлуха като погнато стадо, заблъскаха глави в пода, запищяха и припадаха. Разправиха как са въздавали на дявола, как поп Стефан и Калеко учили да не раждат, да крадат, да напущат мъжете си, кръстеха си и плачеха. Тронната стана като лудница и дяволът тръгна и с нея да съблазнява. Моняси и боляри си шепнеха непристойни догадки, смееха се и очите им блестяха. Любителят на божествени светски сплетни и на всякакви сладости гладеше двойната си брада и шепнеше нещо на венценосния си син, който се червеше. И когато граница на благоприличието взеха да чезнат,
стана великият Евтимий да сложи край на непристойността. Просветени царства и отци, рече, нека пощадим грешника от срама, като прекратим разпита на тия жени, защото и в наказанието има граници за душата и съблазън в откровенията на греха. Изведоха жените за женския метох, дето по-късно щяха да наложат наказание на всяка по-отделно, и пред съда смирено застана поп Лазар. Черната му рядка коса беше чиста. Понеже бе дребен на ръст, по пътя за насам се кри между нас и нито пепелта, нито плюнките го бяха докоснали. Разкаявам се, дума, свети отци и ваши царства. Признавам заблужденията си, в единната съборна църква вярвам и за прошка моля, ако же митар окая. Дори Евтимий не се възмути, когато невестулката падна на колене, хитроумно опроверга картонарските заблуди и трикратно се отрече от сатаната. Братя, какво ми пречеше да постъпя и аз като него? Щом Бог ме е предоставил на дявола, спасението беше в комедията, която лукавият поп разигра. Ала като везни е устроен човекът. На едното блюдо е животът и умът го защищава най-подло, на другото е душата. Пак тя, скопнежи към други светове, но вечно необедена и неразумна, петимна за вяра, във вечна крамола със себе си и света, лъмти да се освободи и от Бог, и от дявол, и седмята клетата, от ония предвечни времена, когато е изменила на Господе, да от тогава предпочита смъртта пред позора. Като слушах мерзкият поп, как лицемерно се разкаива, гордият бяста, с който се готвех да се присмея над събора, ме напусна, обземе отчаяние и като мълния мина през ума ми, че нито човекът, нито светът са защитими. Тогава усетих, че силите ми отпадат безразличие. Ала нека си почина и припомня, що беше, да много изкажа по-ясно. Проклети да са очите, дето виждат и това, което не разбират. Като двама слуги слагат на господарската трапеза мед и отрова, объркват господаря си и го хвърлят в съмнение. Погледна как се е сплело в човека Божие и дяволско, трепне сърцето, не знае, обича ли или се надсмива, прощава ли или презира. Светът ми се представя в духове и образи предвечни, и то ме хвърля в черно отчаяние, то в ангелско безумие, с което се наслаждавах в ония дни, отминали с монаха Теофил и с хубавото момченце Търноград. То беше и в поразяващата Таворска, и в погребания Исус в трапа на лозето. И арма бе в него, и цветето, що цъфти, и небесната вис, виждах през него. В тия съдни дни ми се откри правдата в думите на великия Евтимий, с когото бях духовна връжда, както дяволът с Господа, казани, когато ме прие втори път в игуменарията. Прочетох твоите молитвословия и светски словоизлияния и се убедих в дарбата ти. Ала много си млад да отсъдя на къде ще я насочиш, дали към дявола или към Бога. Може и по средата да останеш. А то е като да застанеш между рая и яда. Тогава душата ти ще се мъчи, ще живееш без вяра и не ще научиш човека нито на добро, нито на зло, а само на съмнение. Пак те са вратата към греха и пъкъла. Но що да сторя, наставниче, като виждам едното и другото?
Не е ли едно око онзи, който съзира само единият от световете? Или трябва да обърнем погледа си към горния Йерусалим, за да не мъчим ума си и да не бъдем вълна, размятана от вятъра? Такова безумие не е ли по-страшно от моето? И аз, като Искариот, нямам ли право да извикам: по-мъдър съм от тебе, а ти си лъжа? Такива мисли насилваха моя ум, преди да ме изправят пред червените маси, и не с техни царства и с църковния клир се борех, а с Евтими. Погледна го, па се запитам: на какво се е закрепил? Де му е силата? Що е това, което знае, пък аз не знам? Нима тайната му е горният Йерусалим? Душата ми ламтеше към него, любеше го, пък го отричаше и не можеше да го постигне. Светият не ме занимаваше. Щом погледнах как държи рядката си брада, вдаден в блаженствата на Исихията, виждах, че присъства тялом и дотолкова е уверен в съществуването на горния Йерусалим, който нетърпеливо ожида в законечните си старчески дни, та еретикът за него е глупак и Божий враг. Той бе без дни с празно блюдо. Пълното беше натежало към смъртта и в него нямаше нищо земно. Светлините на лампади и свещници изкряха по болярски и архиерейски одежди, по мраморните стълбове, по мозаични образи на царе и светци. Тих есенен дъждец плакнеше тесните стъклописани прозорци. Сигурно мъгли влачеха белите си башки по гарванец и в ждърлото на янтар. И като си представях клетката навън, въображението ми виждаше моите съдници, голи, стари и млади, страшни с алчните си уста и очи, надменни, уверени във властта си, успокоени от своите заблуди за света и Бога, различни, ало обединени край благата земя. Такава бе самата истина за тях, а зато тъканите мантии, раса, жезди и корони, както и великолепието на залата, трябваше да скриват голата истина и да залъгват ума. Но най-чудното бе, дето тия люди бяха сложили пред себе си Христовото разпятие като символ на най-висшето, най-справедливото и святото, в чието име и съдеха. Щом погледнах мъничкия Христос, увиснал на кръста с безпомощно клюмнала глава, с грозни измъчени ребра, пък и гвоздите, с които бе прикован, златни, опушен от свещи и кандила, огрян от венецианското секаш от пожар, светът и живота човечески изглеждаха дяволска комедия без смисъл и цел. Лицата на писарите, муцуни на псета, скащери дивеч, чакат ловеца да го повали, да изядат вътрешностите му. Единият с нос същински клюн, като че душеше, а пачето перо в ръката му с улица да пробожда. Тъй, братя, моето безумие, що се наслаждаваше някога на световната загадка, сега я виждаше в чудовища. И пак си рекох: нито човекът, нито простата безсловесна твар на тая земя са защитими. Дойде ми редът пред съда, поведоха ме дядците. Нозете ми бяха измръзнали от студения мраморен пот и дали от това, или защото бях изтинал в метоха, кихна, да пепелта от косата ми се посипа по вратището. И такава глупава, неуместна беше кихавицата, че ми стана и болно и смешно. Как съм изглеждал, не зная, ала много погледи бяха в мене, защото макар оплют, макар опепелен в дългото вратище, моята хубост и младост ме отделяха от другите. Иван Александър размени няколко думи с патриарха, изумено повдигна вежди и аз разбрах, че си спомни за мене и за златното перо, което ми подари. Картофилаксът ме изяждаше с очи, протокелиникът при яст и примикюрат цамплак, които бяха идвали някога в къщи,
ме гледаха подвежди със свирепо негодование, други с любопитство. Иродраконът попита, признавам ли заблудите си, отричам ли се от сатаната и така нататък. Казах, че не съм еретик. Бях при съботниците, вярно е, записвах учението, но сам ги напуснах. Колкото за моите заблуди, рекох, много са, не знам от кои да се отръка. От сатаната винаги съм се отричал, но той не рачи да се отрече от мене. Тъй казах и млъкнах. Иродраконът рече, как да тълкуваме думите ти, че не знаеш кои са твоите заблуди. Ако лукавият не се отръкал от тебе, не значи ли, че в тебе? Отговорих му. Нима, нашите заблуди не се раждат и умират с дни, месеци, години? Ако не е така, не би имало грехове. И нима сатаната се отказал от рода человечески? Да не би и Светата църква да се заблуждава, казва. Пак аз, като разбирах коварството във въпроса, мълчах. Тогава поискаха Черноглав да свидетелствува къде и как ме е хванал, и той стана, грамогласно разправи, обаче скри, че не е бил и за арма не спомена. Запитаха ме, защо съм хвърлил расото и съм избягал от Светата лавра. И пак замълчах, защото си спомних как Пилат бе запитал Христа, що е истина, и Христос мълча, понеже истината е в свободата на мисълта, за всеки го различна и е противоречива като света. Дори да се изповядах пред тия люде, като пред Господя, не щях да бъда оправдан, защото съдници не могат да съдят дявола в човека, а съдят човека. Как да им разкажа за страшната Таворска, когато те вярваха, че тя е благодат и райска светлина? За моя сън, за отец Лука, за Арма, за помътненото световно съкровище, за заключената истина, чиято двойственост моят ум не разбираше. Горният свят за тях бе божествена справедливост, нетленност и блаженства или пъкъл с катран, а за мене безсмърт и отрицание. Сиреч, самото нищо, наречено Бог, което превръщаше в нищо нещото човек. И колкото повече се опитвах да подредя мислите си и да намеря слова за защита, толкова по-безпомощен ставах. Мъката ми напираше като младо вино, претълнена бъчва. Превръщаше се в горест и не чувах какво ме питат. Единият от дядците ме бутна в гърба и рече, глух ли си, те не отвръщаш на негово царство? Той те пита, за това ли ти бе подарил златно перо да записваш еретическата сферност? Опомниш се, забелязах, че самодържецът се вторачил в мене и отвърнах. Не съм записвал с него. Ала не е ли все едно твое царство, с какво перо пишеш? Дори с твоето да съм записвал, мигър можех отнапреж да знае какво ще напиша с него. Защото перото е просто сечиво, а словото е от духа, за който не съществуват условност и забрани. За кой дух говориш? За светия ли, дето изхожда от единия Бог? Или за духа на лютия мъчител, дявола? Попита патриархът. За духа человечески, рекох. А кой е вдъхнал на човека, той е дух? Какво ми струваше да кажа, от Бога е, но вместо това отвърнах. Не знае. Тогава иродяконът се обърна към събора. Този човек е от злостните осквернители на вярата. Той не вярва в Света Тройца, защото сами чухте, не признава Божия дух човека. Както бледословният и нечестит негов учител хитро отклонява нашите въпроси или мълчи. Манихейската заблуда е пуснала дълбоки корени в ума и душата му. Поради нея е захвърлил дрехата Христова и отишъл при съботниците да блудства и слави сатаната. Извърна се към мене, пронизаме с пламнали за мъст очи. Висок черен мъж беше,
обзет от ревност да служи на божествената правда, която познаваше канонически, горд, че ратува за Светата църква. След него поиска думата Хартофилаксът. Той потвърди обвиненията на Иеродиакона и каза, че границите на мисълта са Божите закони, които църквата пази и които аз не съм признавал. Станаха и други архиереи, между тях и игуменът на Свети Илия, намекна за убийството на Доросий, за това, че нито веднъж не съм встъпил в манастирската черква и нарече Доросий велик подвижник и просветител. Пак аз, като напрягах ума си, питах се как да се защитя, щом в моите съждения и представи бях отишъл далече пред съдниците и се очудвах, че именно от това идва и безпомощността ми. Те искаха да мисля като тях и да не подлагам на съмнение техните умове, понеже в такъв случай не бяха достойни да съдят. Само един единствен тук знаеше истината за мен и мълчеше. Подирих го с очи между черните раса и извиках: Отче Евтимие, защо мълчиш? Ти познаваш мъките на душата. Защити ме! Гласът ми, непознати за мене, изпълни залата от край до край и смути всички. Тогава настана тишина, като в гробница. Си погледи се отправиха към Евтимий, а той, без да ме погледне, каза: Чадо, няма защита за никого, който блуждае между дявола и Бога, докле страданията или смъртта не пресекат като секира пътя към единия или другия. Там в тъмницата ти рекох, че ако Божата енергия не е могла да смири гордостта ти, никой не ще я смири. Приеми наказанието като пръст Божий за твое изправление и спасение. Отведоха ме дядците при Калеко да чакаме присъдите. Съборът начина да се съвещава и видях как Евтимий отиде при негово царство и патриарха, дълго говори и ги убеждава за нещо. Патриархът не възприемаше, неодобрително поклащаше бялата си брада. Иван Александър слушаше замислен. На групи шепнаха и спореха велможи и архиереи какви наказания да ни наложат. През това време донесоха голяма ножица, остригаха косите ни, а когато дяконът поиска да остриже и брадите, един от дядците го възпря с думите: Брадите не режи, тъй заръча татаринът. Изправи се патриархът, удари с жезъла в пода. Наставаха велможите и клират. Високият Иеродиакон даде знак да ни доведат пред царските престоли и се заизреждаха най-напред духовниците, после болярите, един след друг, от единия до другия край на тронната. Виновни анатема! Виновни анатема! И всеки, щом изречеше тия думи, дигаше ръка и я сваляше.